Къде пак полетях, бе? Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате, не си играме Hello Neighbor 3 и е време да победим този пенди. Така. Оле, избутахме всичко в началото. Много от вас ми казаха тайни начини за минаване, като например, ей тук има една ръчка, където някъде трябва да ми се отключи, може би там или не знам, някакъв ключ. Но аз не мога да достигна до там, не знам защо това е много високо. Седа ми го няма. Защо всеки път играта е различна? Знаете ли колко пъти ми бъгва, докато не снимам? Аз пак ще го минам по стария начин, да видя до къде ще стигна, надявам се този път ключа да не бъгне. Пробвах да играя без да снимам, открих абсолютно всичко може би, но единствено не успях да открия къде другаде има магнит. Това е единственият магнит, който аз успях да открия. Не знам. Така, абе чете, то беше тук. Или, тук ли беше? Да, тук беше. Така, взех го. Този път няма да чупам, се опитам да влеза културно. Ама то не се получи културното. Ааа, нещо ме стреля! Не, брат! Не дай хвърля! Ох! Ей, спипаме. Пенди такъв. Къде си ме? Добре, сета. Взехме магнита. Предния път, само да кажа, че ми се бъгна, той е пич. И не ме видя. Ай, брат, ти си за неочила, направо телескоп да си сложиш на очите, не знам. Аз. Какво правиш? Ти кажеш на дървото? То си няма туалетна май. И... Не влизай, не влизай, не влизай. О, а така. Назад, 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 назад. Къде се удари, бе? Я. Охо, нагоре има стълба. Телефонче тук, телефонче там. Видиме сега, къде трябва да отида. Оправя прозореца, кога ли? Не. Yes. Yes! Така. Uh-oh. You don't see me. Скъс. Той джъмп не мога направя. Не знам защо. Много пъти го фейлнах. Аз съм тихичко. Така. Сега, ако не го направя... ШИТ! 1999 опит. Паднах! ШИТ! Пак паднах! НЕ! НЕ! Не мога да повярвам. Чито ню.
Моля те, не бъгвай. Моля те, не бъгвай. Взех го! Йес! Йес, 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 йес. Сезаме! Чакай, не беше ли за тука? What the fuck? А, чакайте, бе, то беше за горната стая, ох. Лели, скарах си къла. Така. Оу, да, бейч, отваряме стаята. Затваряме стаята. И какво имаме тук? Имаме развален телевизор. Ей, много тъмно, така бе. Имаме... Уууу. Пах, паркотията. Добре, имаме дупка. Тук така като гледам няма абсолютно нищо. Поне така мисля. Има някакви рафчета, прозорец. Добре, дайте разкочим долу. Може би надолу е пътя. Сега ще видим. О, бах, сянката. О, изрут. Аре бе. Колко съм здрав, не мога да таковам. Къде е това място? Добре, нямам идея къде е това място. Абе, то да не се освободиме. Имаме фенерче, имаме... Оу, кикарда. Добре, значи, открихме кикардата. Така да видим сега къде се намираме. Да махнем този стол. Махни се. Абе, чай, аз нямам място. Този смърдит, едва ли ще ми трябва повече да го разкарам. Да. И ние се намираме на... Пойта сме, бе. What? Дай това, бе. Няма, махнем това. Оу! Аха! Добре. Ние сме на втория етаж. Окей. Така. Къде? Чакайте, изгубих се. Момент, една секунда. Имаме... врата. Holy fuck, тук е мазало. Това тук го хвърлих. Имаме още една врата надолу. Която обаче... тук не. Генератора не ми трябва. Затвори се. Така. Навън какво имаме, освен тъмнина. Абе, то за не се освободи, че така ми става сега. Holy shit, то се освободил. Моля да стигна до так. До този етаж. Не зная, но... Ето тук, ако мога да се кача, ще бъде много хубаво. Ще бъде very... Найс! О! О, качвам се! По стълбичка! О, е! Не мога да ме спипаш тука. Не мога да спипаш така. На тук не е. Тук ще се хлъзна. Не можеш да ме спипаш тук, нали? О! Хейя! Бат. Защо не мога скача? Абе, аре, това трябва да е направено възможност. Добре, може би от тази страна. Не? Аз нямам ли нещо да се повдигна? Нет. Добре, еми ако си взема кутийки, на този етаж има ли кутийки? Я да видим. Трябва да има кутийки, на всеки етаж трябва да има кутийки. Ако то също ли ме кони, бе, брат? Абе, аз трябва да си запуша пътя. Да, той е запушен, добре. Еми иначе ние какво имаме тук, какво мога да си взема, за да си помогна. Може да си взема това. И още един стол. Като сложим, че ключа не ми е нужен повече май. Да вземем и този стол. Дали два стола обаче ще могат да се качат един върху друг. Я дайте да взема една кутийка по-добре. Или ако трябва да се върна за още една. Имаме време, така че няма как да стигне. Единствено аз да не падна, защото аз съм баталче малко. Така. Катерим се. Бавно и славно. Така. Видим. Ах, тук обаче е много тъмно и как ще го оцела, нямам никаква идея. Бе, браво на мен. Така. Вуала. Ой, той ме бутна. Някаква сила. Магическа сила ме бутна. Какво стана с стола? Ой! Ей, стола го не бива, бе, хора. Трябва да си е кутийка. Само сега кутийка ще успея ли да влезна?
Защо да не мога, бе? Една кутийка е достатъчно по принцип. Нет, добре, еми, значи, то стъп стол само го носих. О май гад! Къде ме качи? I believe I can fly! Не! Не! Кърто пъде да прати! Къде пак полетях, бе? Fuck you! Fuck you! Fuck you! Не мога ме пипнеш! Ахахаха! Веднъж и той не мога да ми направи нищо. Аз как се озовах тук? Не знам. Никой не знае. Просто полетях. Разкарай се, брат! Пичове! А, с това по неговата глава. Туф! Аз го хвърлям по къщата му. Нека, нека! Нека има. Абе то сука, да ги варите те с бурка... май ще падам. Не знам. Тотален откъченяк. Хи-хи-хи! Мога да ходя. А-ха-ха-ха. А, падам! Не! Не отид! Fuck you! Fuck you! Не мога! Откачам! Та игра е побъркана! Вече от 33 минути игра играта, ще се побъркам! Не! Не! Как ще ме хвърли? Какъв си ти? Тъпкашон грозен! Уби ме! Уби ме! Умри! Не мога! Откачам пи... Почи стана. Значи масичката, масичката е това. Печалата. Победата. Всичко. О! Така. Така. О! След 1000 години опити! О! 36 минути игра! Аз успях да влеза в тази стая. Какво има тук? Let's go outside! Камерите падат, падат от небето! Време да откъртим, време да ги откъртим. Не, къде си? Кво е това? Плачи! Плачи, умри! Няма да те докоста, плачи, кучко! Затворено е. Моля да погледна обаче. Мога... Баркод. Добре. А тук какво имаме? Кво е това? Това са ножове? Или ръце? И се чува музиката с едно нов съсед. Пичове, има нов съсед. А ти? Ти приключи! Yes! Yes! Минахме играта! Пичове! Значи не съм бил по-щастлив някога. 38 минути! Минахме! Та куча игра! Просто това е ненормално нещо, но си заслужаваше нервите. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така може да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си ми следващия клип. Бай-бай!